Здравейте хора, аз съм Turtle Splash и сега ще ви обясня защо не качвам през тези седмици. Значи, влизам си в акаунта и ми изписва Permedli Bandit. Permedli. Riot са ми го баннали и аз не знам защо. Какво съм направил? Спамил ли съм? Псувал ли съм? Не знам, поне да ми, ако ми съм бил псувал, поне да ми бяха спрали чата. За 20 игри, нещо подобно. И си направих нов акаунт. И сега имам само 3 безплатните герои. Значи, исках в този клип да ви обясня какви нищожества са. Просто нямам думи. Едно момче си също така си беше донейтъл за 40 евро, по-точно брат му. И на него му се случи същото. Permedli баннет на другите. Значи, нямам думи. И хора, няма качвам толкова често, просто извинете ме. Пак ще има гивавейчета, само че на ръпа, не на регистрации. Да, хора, това е. Също така, ако може да подкрепите Варна, на DMS Варна на номер 17777. Ако не сте разбрали какво е станало, вълна е погубила цял квартал. И се надявам да помогнете. И това е за сега от мене. Чао, хора!